cosplayer cu totul una și era mai spirise să curci cu gheata na clipă. Oi, deci na 3 si 8. Nemos, nemos. Ah, me asam legalen, sou cartelen legalen, trai za con stați. Та, е, тој е гранто, че најголемиот култиватор е тос 7,8 метра. Което е ништо сравнение со сеалката. Което е мајаш най-15. А, та, за чуја ко направи, намери се работа. Абе. Та се е дарзета. Защото, нали, чакам да такова, да напредниш малко и да. Другото е да другата ми работа е да напълно да. Са трябва. Намалих скоростта, с която се движи трактора. Ма това намали това, за човек където работи. Вие с някакво супер бавно такова матрицата. Представи се, да, аз съм спал 4-5 часа, да е толкова. Не знам как са да култивирам, но да трябва да спа. Те ма са спал 4 часа, че спа тук на ешки са. Ай, знай. Ами, че каза контролирам 8 часа, ако не спа. Няма смисъл да спа. Е, не ни спа 12-5. Старата е те. Не пред колеса, а това според това каква скоро задам. Здраво. Че си спил на клавиатура, да е геймер. Не. Мое си спил, че не мога си.
que. Qual é essa parte? Já está claro. Muita característica da rosca. Ali, o Sousa Múnior. Dá suas mãos no gás. Sacou o Putsan? Nice. Ah, não. Pensou nessa dela? Pensava. Só que será não deixa ela. Tá pronta, frustrada também. Parece que sim. Ale celosun bir seri tırası. Bir tane sesi. Asamu olsa mülü. Sümeyate. Я скотал на сайт. Ну, надо кушать и можно. Это суть по немножко это мягко просто Куэ? никому интересно мы просто хотим стернуть Но мне интересно, что Куанку. O Agno aí tá bom aqui. Tá cá, tá tudo. Vê. Vê que tu mora essa mucha. Tá na praia. Não é grátis, é que monta.
tem a mão na cara do outro. Na prova, assim. Ah, tô na cara, ó. Eu vou pegar. Аз сега път машина как ще обяснявам. Той е квадрома, само че наобратно и без кофата отпред. Моята работа е. Байка! Ко? Байка! Ка винаги е тъй. Ка никога не е квадрома. Ай ще тъй беше. А, не знам, може да стане на квадрома. Аз не към така си го обяснявам това машина. Що те обърнат на обратно? Да. Само трябва да кофа при... И фундрова? Да. Е, малко да му обърнеш движението. То чекам да ме. О, приключах с пирамо. А, ти верно приключа. Аз викам, що му трябва тук. Е, тико, привърши ви една излия от сървърата. Да, защото заспивам. Максимум 40 секунди. Ще успея, ама... Знае ли човек? Давай, човек.